И така, твоя ден продължава. Икономистите Георги Ангелов, Кузман Илиев са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Поканихме ви, за да коментираме новите данни за инфлацията. Месечната инфлация 1,2%, годишната инфлация 18,7%. Какво означава това? Задават ли се наистина рецесия? Идва ли момент, в който хората няма да могат да си плащат сметките, да пазаруват спокойно в магазините? Простичко унагледявам, нали, в общи линии, онези рискове, от които хората са ужасени. Не знам до каква степен и ние, медиите и експертите, допълнително не нагнетяваме напрежение, но в крайна сметка да направим един разрез и да видим нещата как стоят на практика. Защото ни връщат и към 97-ма, пък аз там не искам да се връщам, колкото и малка да съм била. Здравейте! Ами всъщност трябва да имаме предвид, че това е инфлацията за септември месец, когато си спомняме, че беше най-високата цена на природния газ исторически, която всъщност цена на природния газ буквално другата седмица ще падне двойно спрямо това, което беше септември. Да. Тоест, това е... Това вече сме го минали, но сега излизат данните. И естествено, че при тази цена съвсем други са разходите на заводи и на... Тоест, какво казвате? Инфлацията ще се успокоява, въпреки това число, което имаме с повишение 18,7%. За август беше 17,7%. Мисля, че много от двигателите на инфлацията започват да поприключват и да изчезват. Знаете, петрола беше основен двигател, вече петрола не е основен двигател. А природния газ беше месеци наред, постоянно, даже не месеци наред, години и половина, постоянно поскъпва всеки месец по 23-40%. Сега и това изчезва и има обратна тенденция, намалява цената на природния газ вече втори месец и заради новата газова връзка с Гърция това ще е устойчиво. А виждаме, че и на борсите цената намалява. Така че всъщност се изчерпват част от факторите на инфлацията. И тук, разбира се, знаете, че България даде едно изключение от ембаргото за внос на петрол. Ембаргото влиза сила на 5 декември. Ние още нищо не сме направили с това изключение, т.е. цялата полза за сега си остава в Нефтохим. Така че тези неща дават една възможност да, нали, при добра икономическа политика, да видим края, оптимизъм, отколкото песимизъм, да видим края на инфлацията, обаче... но все пак идва зима. Така, това е негативното, не е да инфлацията. Господин Илиев, има ли наистина резон в това да отчитаме добрите новини и да се надяваме инфлацията да се успокои заради понижаващите се тези фактори, които я формират? Аз не съм толкова голям оптимист, колкото господин Ангелов. То тук не е въпрос на оптимизъм и на песимизъм, тук е въпрос по-скоро на реализъм. А реализмът е това, че както стана дума, зимата идва. Ние имахме късмет, че в момента времето все още е хубаво. Трябва да кажем, че цената на газа е ниска, защото действително няма такова напрежение на пазарите на газ, тъй като се запълниха газохранилищата в Европа, но те се запълниха на едни много високи ценови равнища. И сега, когато вече почваме да черпим от тях, миксът ще се оскъпява. Виждаме, Китай спира да продава на Европа и на западния пазар своите количества от страх за това, че няма достатъчно. Съединените американски щати много ясно говорят, че може би ще трябва да има някакво ограничение на втечнения газ и на количествата, които идват към Европа, по линия на това, че там цените са доста височки. Те рано в началото на годината са три пъти нагоре. Тоест, този оптимизъм сега така изглежда моментно, но само след един месец-два нещата ще влязат в една друга ситуация. Тоест, ако има един маратон 42 км, ние сме тичали 1-2 км от него с над средната скорост, която трябва да държим, за да минем маратона, в един момент може да се окаже, че ни стигат силите, защото просто действително се изправяме пред така специфична ситуация. Имайте предвид, че ние не изпълняваме и бюджета с темповете, с които е заложено. Тоест, има сега да се похарчат още едни пари, които ще са гориво за инфлацията. Те ще бъдат раздадени, тъй като ние в момента сме на излишък, но както се шегувахме с господин Ангелов преди да влезем, този 1,7 милиарда, който излишък ще бъде стопен много бързо в последните 2-3 месеца, както е тенденция винаги в България. Или 2-3 да се дни дори. А може и да е за 10 дни, буквално накрая всичко да бъде профукано. Тоест, като погледнете от страната и на предлагането на стоки, че инвестициите не са замръзнали, те са се удървили, буквално няма частни инвестиции, пък такива частните, тия, които са важните, и частното потребление замръзва,
аз не съм оптимист, че имаме достатъчно истоки, така че да можем наистина да инфлацията да натиснем надолу. Има ли аналог тази ситуация? Можем ли да я сравняваме наистина с 97-ма или пък с финансовата криза 2008-2009, да се сещаме ето сега аз? Или е нещо съвсем различно, което се задава? Има някои така подобни неща с финансовата криза от 2008. Виждаме миналата седмица Унгария преживява направо валутна криза. Те вдигнаха лихвите на 25%. От колко? Вижте, в еврозоната 1% лихвата, в Унгария 25%. Това е диференциала между това да си вътре в еврозоната и да си извън еврозоната. Просто така беше и 2008 година. Всъщност тези, които бяха извън еврозоната, първи пострадаха. Не, че самата еврозона не пострада, но тези, които са отвън, бяха отнесени от вихъра, трябваше викат на МВФ и така нататък. Дано да не се стига до там. Виждаме дори в Великобритания за една грешка, веднага пазарите бурно реагираха, все едно това е страна от третия свят, а не е шеста най-голяма икономика. Тоест имаме много тежка ситуация и в тази ситуация не трябва да се прави грешка. Който направи грешка, бива наказван много бързо. Кого е отговорността? Това се опитвам сега да разбера. В законотворците, които утре вземат своите депутатски банки в 48-я парламент, които ще трябва да направят евентуално втора актуализация на тази годишния бюджет и да подковат следващата финансова рамка за 2023-та на кабинета в момента служебния, евентуално онзи, който не е сигурно изобщо, че ще видим редовен. Къде е отговорността и какво трябва да се вземе предвид? Първо, количествено, понеже питахте за 98 година, то обективно и статистически това е най-високата инфлация от тогава. Тоест, не просто икономистите изведнъж сега събуждаме и почваме да правим такива апокалиптични сравнения. Да, просто обективно инфлацията не е била толкова висока от тогава. И това е ужасяващо висока инфлация. 98, не 97, нито 96. Така е, наистина, не фалитите на банките, но вече започването на изчисване. Не хиперинфлацията, която беше 100% проценти. Наистина, но 98. Вярна е. Ама в Германия е най-високата от 50 години. В щатите от 40 години. Но има много фактори, които са външни, има фактори, които са вътрешни, за които вече наистина си имат вина политиците. И това е наистина дефицита. Дефицита, особено когато е захранван с външен дълг, защото това са външни пари, вкарани в нашата система. Влязохме ли в тази, много не обичате експертите да ви се казва така, спирала от дългове? Или ще влезем ли в нея на фона на този над 11 милиарда дефицит за догодина? Влязохме. И защо влязохме? Това не е нещо, което не е поправимо. Поправимо е. Но защото този дълг, всъщност дефицита какво е? Той е дълг. Нещо, харчите повече, колкото имате от данъци. Така, да. Този дълг отива не за да направите някакви стабилни инвестиции или нещо, което е трайно и което ще даде производство на мощ на българската икономика, а отива за въоръжаване, което не ви прави по-продуктивни, и отива за социални плащани пенсии. Текущи разходи се финансират с дълг. Няма как това да е устойчиво. Това не е устойчиво. Ето това вече е въпрос на управление. И какво могат да направят сега новите 240 в парламента и съответно дали е служебен или редовен кабинет, т.е. изпълнителната власт, да уреже компенсациите ли, да спре кранчето за всякакви видове раздаване на пари в рамките на ден, 2, 3, 4, 10 да похарчи милиарди, колко казахте? И 10 милиарда са качени за дистина. Да. Това е за мен, за това е важно да мислим за следващата година, защото нали, тук се хвърля, че това 15 милиарда дълг до година, 11 милиарда дефицит и така нататък, но това зависи от закона за бюджета за следващата година. Тоест, ако парламента подходи сериозно и приема една 3-годишна прогноза за елиминиране на бюджетен дефицит следващите 3 години, ще можем по много по-друг начин да изглеждаме на... Това звучи добре, на... обаче... Има такъв штамп, научна фантастика в библиотеките и в книжарниците за намаляване на разходи, ограничаване, оптимизиране. Това абсолютно право, господин Ангелов, това трябва да се случи. Просто вижте основните играчи, които имат искам властта и могат под някаква форма да управляват, какво обещават. А точно това исках да ви попитам. Имаме ли обаче такива лидери, които да лидират кризата, да излязат и да кажат... Много ще е трудно, затягаме коланите, това е положението, стиснете зъби, трябва да се измъкнем от тази ситуация и за това орязваме компенсациите за бизнеса, а не да се обещават, сега давам абсолютен пример, без да съм по никакъв начин адвокат на една или на друга партия, просто давам примерно това, което аз чувам. 860 лева минимална работна заплата, двойна тарифа на сметките за газ,
Пък за битовите потребители също да има компенсации за електроенергията. Не ме разбирайте погрешно. Да, хората имат нужда от компенсиране в тази ситуация. Обаче да има вероятно някакви критерии, някаква справедливост. Тази отстъпка от 25 стотинки за литър гориво, които всички я ползват, според мен също не е много справедлива. Не е роля на държавата това да прави, но имайте предвид друго. Всъщност тази компенсация за цената за тока за бизнеса стана най-голямата социална програма в България. Тя върви към 15 милиарда на годишна база. Тоест това е един много голям ресурс, който ние го разсипваме. Mm-hmm. Общо взето ние даваме на всички. И на тези, които са пострадали от инфлацията, и на тези, които създават инфлацията и печелят от нея, ние им даваме поравно. А напротив, разбира се, тези, които печелят от инфлацията, правят свръхпечел. Ами не, това беше по-лесният вариант, нали? Знаете, че това за една нощ се прие. Просто разпадаше се правителство, разпада се парламента, събраха се там политически сили, за една нощ казаха, това е. Включваме го. То не беше включено в първо четене на бюджета. Това беше написано през нощта. Приеха го и се разпусна парламента. Сега вече, когато има нов парламент, да кажем и някакъв 1-2 месеца възможност да обсъди, да се обсъди тая мярка, да се насочи наистина към тези, които имат нужда, това ще спести милиарди, буквално милиарди. Това в момента е най-голямата социална програма, 1,2 милиарда на месец. Толкова харчим за компенсации, колкото за пенсии. Компенсациите, аз съм абсолютно съгласен, са нещо временно. За съжаление, то се инсталира и стана системно решение. Това трябваше да е момент, на кого има. То започна още от кабинета Борисов 3, ако не се лъжа. Актуализация, да. Отпреди почнало развързването, но да. Буквално... От служебното правителство, второто на господин Янев. Компенсацията е временно решение, тя не може да е модус вивенди на системата. Проблема какъв е? Проблема е, че наистина цената на енергоресурсите беше изхвърчала и ще продължава според мен да стои висока относително. Разходите на нашите предприемачи, ако за нас, примерно като потребители, са 20%, а за храните, примерно 25% на годишна основа даваме повече, за предприемачите са 50% повече. Са им се качили разходите. Те не могат да оперират нормално, българските предприемачи. Това цялото нещо идва заради неправилната енергийна политика на Европейския съюз. Европейския съюз във времето, според мен, сега трябва да си направи наистина една ревизия на всичко, което говореше, и не да почва да конфискува печалби на енергийните дружества и частните включително, така, които са изключително важни тези свръхпечалби, за да се реинвестира и се създаде капацитет, БСП, който Европа казаха, няма. Ако не се лъжат, че оттам да се взимат пари, за да се компенсира бизнес. Това е европейска идея. Тя ще се случи. Но на държавно ниво. А сега вече ще минем и на частните компании, които си има име. Частните компании вчера. Това се казва социализъм. Държавата взима печалбите, нарича ги свръх, а тези свръхпечалби всъщност какво са? Сигнал, че имаме нужда от капацитет. Тези свръхпечалби трябва да са реинвестирани в системата. Проблеми с енергопреносната система и енергоразпределителната имат и САЩ, и Европа, а да не говорим за капацитета за генериране на енергоресурси. И ние сега в момента в Европа сме стигнали до една ситуация, в която ние всички да се молим метеорологичните условия да са добри, зимата да е мека, за да ни стигнат газа, който сме съхранили в газохранилищата и да можем да си платим сметките, които ще са двойни, тройни. От вчерашната среща, която инициира БСП с парламентарно представените партии, каква е вашата равносметка, каква е вашата оценка за това, което чухме? От свръхпечалбите на енергийните дружества, обаче и държавни и частни, през тавана на цени, таван на ток, на газ. Ще проработят ли едни такива мерки за справяне с цялата тази ситуация? Аз мисля, че просто наистина в момента никой не иска да поеме отговорност. Виждаме, че може би няма да има правителство. И това означава, че може би министър на финансите ще трябва да поеме тази отговорност, да внесе един бюджет и да каже, няма пари за всички тези неща, които искате. Трябва да изберете едно или две. За това има пари, за другото няма пари. И да се приеме един бюджет. Тоест, министър на финанси, ако не се появи редовно правителство, някой трябва да лидира този процес, да каже лошата новина. Да каже, имаме 15 милиарда, а вие искате да похарчите 25. Не става. Трябва да изберете тези три неща. За тях има пари, да го приемете, за да можем да не ни приемат финансовите пазари за страна от третия свят, която не може да си приеме бюджет. Оттам, разбира се, и лихви, и доверие към страната ще бъдат съвсем различни. Тоест, за мен или трябва да се стая редовно правителство, което да си поеме отговорността, да покаже как в 3-годишен план ще премахне дефицита, или служебното правителство, служебният министър трябва да направи това. Да каже, аз поемам лидерската роля, аз ще ви кажа лошата новина, затова има пари, затова няма пари, така че взимайте решение. Това са двата разумни варианти, които казва господин Агов. Ще стане третия вариант обаче. Няма да има
отговорност от страна на политически формации, които да я поемат, а ще си приемат бюджета те. И няма да се осланят на това, което госпожа служебния министър им каза. Да. Че наистина ще има огромни дефицити. И сега ще се получи една шведска маса за пореден път, в която всички ще обещават с народна пара колко много трябва да се подкрепя и бизнес, и домакинства с тегляне на дълг текущо. Между другото, консенсуса от срещите на партиите оня ден, които видяхме, беше точно в тази посока. Ние всички сме съгласни, че трябва да се харчи доста. Кой, как, за кои групи, там консенсус няма. Там ще има наистина сблъсъци политически и липса на отговорност. Аз съм по-голям оптимист. Според мен може да се намери решение. Все пак пари има. Въпросът е да ги харчим разумно. Не е да няма пари, като нали, преди 10 години Дянко Дилей каза няма пари. И то наистина нямаш. А сега пари има. Въпросът е нали, малко да ги насочим към тези, които са най-нуждаещи, а не към петролни рафинерии да им даваме компенсации за ток. Благодаря ви, господа. Благодаря ви. Очевидно влизаме вече в кризата. Допреди седмица си мислехме, че не сме влезли в тази криза. Наживо се сменяте в ефир заедно с професор Румен Гечев, с когото ще продължим този разговор.